особено пък вече след възстановяването на екзархията 1870 година. Матей Преображенски всъщност е един от емблематичните саратници на апостола. Ако се вгледаме в неговата биография, ние ще видим всъщност какви хора Левски успява да спечели за делото. Нали? Човек минал през легията, човек, който има разностранни български интереси. Леонардо да Винци, изобретател, един великолепен така духовен водач на българската нация. Невероятен полемист, нали, който той е просто така много аргументирано доказва, примерно, на американските мисионери, че Америка е постигнала тези успехи не защото вие сте протестанти, а защото просто са се създали условия. Между другото, да, това е едно от големите умения, безспорните достоинства на апостола да печели за националната кауза представители на различни социални групи и прослойки, на различни възрастови групи. Това наистина е един страхотен успех, който апостола постига само за някакви си 2-3 години. Никой преди и никой след него не успява да направи това, което той наистина изгражда. Една конспиративна революционна организация, в която са представени всички социални групи на тогавашното българско общество. В този смисъл духовниците са една немалка част от саратниците на апостола, преки участници в подготовката на българската национална революция. Да. Сега нека да видим един поглед отвън, т.е. пак от българските земи, но тези, които не са в България. От Южна Бесарабия, от Ираклийския район в днешната република Молдова. Нека да видим този материал с професор Николай Червенков, един от познавачите също на Левски, автор на книга за Левски, единствената на руски язик, която аз знам. Може да има и други, но именно рускоязичната публика се докосна до Левски чрез книгата на професор Николай Червенков. Тази година отбелязваме 170 годишнина от рождението на великия апостол Васил Левски. И ние се радваме тук, българите от Украина и Молдова, че се включваме в общобългарския план за мероприятия, свързани с този юбилей. Важно, че ние бяха включени редица наши прояви, както от Молдова, така и от Украина. Специално ние беше запланиране и преди 2 седмици беше проведена при нас в Тараклийския държавен университет научна конференция с название «Безсмъртието на Левски», в която участваха като наши учени от Молдова, така и представителна делегация от Общобългарския комитет Васил Левски. И на нашата конференция имахме възможности да разискаме различни проблеми и преди всичко на мястото на заветите на Левски за сегашните българи в чужбина, а също да разгледаме и проблема за връзки на Левски с бесарабски българи по времето на дейността му. Дискутираш се въпрос, който отдавна вече литература се тури, въпрос идва ли Левски в Бесарабия. Защото има различни мнения, в спомените се говори, че идвал, но конкретни архивни материали до сега нямаме. Имаме материали за неговите връзки конкретно с бесарабци. Ето дори да говорим за Олимпий Панов, който е секретар на Българския революционен комитет. Но можем да предположим, че е бил Левски в Бесарабия, като има предвид, че тогава част от нея, включително Болград, където е един най-активен комитет на Българския революционен комитет извън българските земи. И действа този комитет по това време и Левски познава доста хора от този комитет, по-точно филиал. И като има предвид, че това е влизало в рамките на Румъния, можем да предположим, че идвал. Като има предвид, че Ботев, Каравелов, Хитов и други известни, Раковски, да им говорим, видни известни български революционери, са идвали тук. Но така ли иначе ние идваме до извод, независимо дали е бил конкретно или не, но неговите завети тогава и неговата дейност била известна.
Още по 1876 година в български вестник Български глас вид се говори за дейността на Левски. После се пият песни тук, а аз в момента се учат дейността в училище тук. В момента известно, че преди 10 години се издигна паметник в едно от най-големите български села в Твърдица, памет на Васил Левски. Издаде се книга за него, материали, а сега се провеждат и конференции, и други научни, научно-популярни, популяризаторски прояви. Като той се тури задача да пренесе и да работи в българските земи, аз не изключвам и дейността му и връзките показват, че той ни отрича и мястото на българската емиграция. Така че той добре го познава и той добре знае за Бесарабия, знае за бесарабския българи. Тогава доста се обсъждаха тези въпроси. 60-та година Раковски пише тази своите си книга. Стават преселвани. Обсъжда се в българското общество положението на бесарабските българи. Стават известните ситуации за известните выступления в Белград в 60-та година. Така че той не може за тези проблеми да не е познат. Още повече, като има предвид, че той доста лично познава хора, които са от Бесарабия. И също така бих допълнил и като се знае, че е живял съвсем близо до Бесарабия в района на Тулча. Ходил е много пъти в Тулча. Оттам е Караджата. Там е бил Поп Харитон, там са тези зографии, там е Сава Доброплодни. Общо взето трябва да, изобщо да се насочим погледа на изток и там може би ще открием още нови и нови така свидетелства, спомени, памет за Левски. Но няколко думи да кажа, се помоля доцент Пламен Митев, за, именно за връзките с емиграцията. Обикновено в така по-общите текстове се казва, то е за българско, емиграцията някакси не му е приоритет. Тоест не се казва точно така, но има някакво такова настроение. Значи в цялото документално наследство на апостола има множество свидетелства, които показват неговата обективна оценка за значението и ролята на българската емиграция. Не случайно и след първата и след втората си обиколка той остава сред емиграцията, за да може част от идеите, до които той е достигнал в хода на тези обиколки, да може да ги популяризира сред емигрантските дейци. За съжаление, ние не разполагаме с достатъчно автентични свидетелства точно къде и колко време той е престоял, бидейки в Ето, Вешко Цветанов каза, примерно, от село Износ. Да. И това, което нашият колега от университета в Таракли спомена, че дори за Болград не се знае дали той е бил или не е бил, но фактът, че в продължение на няколко месеца той обикаля и с големите селища, където имаме компактни български общности, би трябвало да ни подсказва, че неминуемо той обикаля точно и в тези райони, защото Болград е един от най-големите център. Там е най-здравата българска общност за бесарабската. Болградски революционен комитет е един от най-активните комитети, така че наистина ни не трябва да избягваме от темата Левски и емиграцията поради липса на някакви по-сериозни документални свидетелства, а трябва да се опитаме наистина да потърсим онова, което се е съхранило като памет, като евентуални свидетелства сред самите днешни българи, които живеят в тези райони, за да възстановим реалната дейност, реалните измерения на дейността на апостола сред емиграцията. Да, именно. Имаме, доколкото избавим, още един зрител. Слушаме ви. Моля ви за много кратки въпроси, тъй като нямаме никакво време.